Здравейте, аз съм Tino Gaming BG и днес ще снимам, както ви казах, Battle Run. Но няма да снимам с Yovo Gaming BG, тъй като ние снимахме, но нещо ми се развали видеото и го изтрих, и за това сега ще снимам новото. Така, да ви разкажа за играта. Това е игра, в която има различни мапове. В този мап с още 3 герои. Вие сте четвъртия. Се надбягвате и трябва да стигнете до финала и трябва да спечелите. Така, ето от тук може да си купите скинове и неща за скиновете ви, като шапки, маски, очила, тениски и неща, които да излизат зад вас. Тук са любимците ви. Ето, аз имам 2. T-Rex и Baby Wall. Ето го и Yovo Gaming BG, той ме кани. Така, добре, да поиграем. Сега ще видите за какво става въпрос. Надявам се да го победя. И така, чакаме да зареди. Ето, сега зарежда. Играта не е чак толкова скучна. Като поиграеш малко, става интересна. Ето, трябва да завърша пръв, за да си премина мисията. Така, мразя това. Той сигурно, Yovo Gaming сигурно е чул, че снимам и е почнал и ме е поканил да играем. Бързо малко да се ударим. Така, сами виждате, че играта е готина. Не е най-готината игра да им. Не е като GTI и тем подобни като CS. Но играта си я бива, все пак е за телефон. И така, за малко да умра. Между другото, днешният клип ще има интро. Вие вече си го видяли, де. Благодаря на Денис Озунов, много мой добър приятел, който успя да ми направи това готино интро, за да може каналът ми да си има свое интро, което да започва клиповете както трябва. И ето, не успях да завърша. На първо место е някакъв... На второ место всъщност е Yovo Gaming BG. И ето го, май той идва. Да, ето го идва. Така, ето, поне си спазих обещанието, че ще снимам с Yovo Gaming BG. Така, той май няма да играе. Няма да играеш, нали? Да. Няма да играе, добре, ще играм сам. Да те питам, падна ми батерията, на кое место завърших? Второ. Да. Така, ето, на последно место съм, трябва да завърша пръв. Обектив, за да си мина мисията. Така, хора, ето, сами виждате колко е напрегнато това да играеш на тази игра. Много е гадно, когато си напред, първо место и си на крачка от финала и ето така те ударят и те минат. Ужасно е. Така, в началото може да ви е трудно, но по-натам, като я свикнете, ще ви е лесно. Ето, ударихме отново. Но не се садвайте, ако и в началото не сте успяли да победите някого. Както виждате, не съм най-добрия, но защо да се садвам? Ето, изстреляхме ракета. Да се спасим. Спасихме се. О, не. Не успях. Взриви ми го. Така, настигаме я. Тя явно се опитва да удари някой. Хоп. 3-4. Няма да завършам. Едно. И ето. То ме телепортира. И съм на последно място. Виждате, четвърто. Така. Ще направя още един опит. Надявам се играта да ви харесва. И ако е така, може да се абонирате и да харесате. И така, ще направя може би още няколко клипа с Yovo Gaming BG на тази игра, след което ще я изтрия. И ще сваля нова игра, на която да правя клипчета, за да ви бъде по-интересно, а не да снимам на една игра. Един игра.
И която игра, да знаете хора, само която игра да изберете да играм, ще я играм, но зависи каква е. Но ако не ми хареса, да знаете, няма да играм. Но ако ми хареса, може и да продължа да играм и да направя серия от такива клипчета с тази дадена игра, в случая играта Хикс. Така, пускаме си динозавърчето, виждате го, и го загубихме. Явно пак ще съм последен. Ето, това ще ме сбърза и ще ударя този. Не успях. Важното е хора да ги минавате. И завършвам трети. Ще направя още един опит, докато не си мина, докато не си завърша мисията. Так му ще спечеля пари да си купа нещо. Ето виждате отдолу с какви любимци сме. Така. Така виждате сами колко е скучно в началото, но е готино да се играе на тази игра. Вижте сега как ще ме забърза. Това е само за да победи. Изстрелваме ракетки и взимаме ново. Пускаме си динозавърчето. И това ще ни забърза. Удариха ме. Последен съм отново. Вече не съм. Не, пак съм. Трудно е, хора. Трудно е в такива моменти. Преди, когато не ми трябваше да печеля, печелих, но сега, когато ми трябва, не мога да спечеля. И не трябваше да скачам два пъти. Ето, май ударих някого. И няма да ги настигна. Посмъртно не може да се настигне, при положение, че те вече са стигнали там. Ето, бава се. Виждате сами колко съм зле на играта. Дай да пускаме и завършвам отново четвърти. Ето го и Йово GameBG. Той ме кани, макар че нямам батерия, а после мрънка, че нямам батерия. Вижте, това роботче е много готино. То ми е дало мисии, да си мина. Така, ето, как го мразя това. Ето сами отдолу, виждате, трябва да съм първи, да остана пръв. Йово GameBG може да ми помогне. Йово, не верно, помогни ми. Да стигна пръв. Бий ги тия и не ме минавай. И ме удариха. Йово, къде си, бе? Много напред. Ти с този шапката ли си? Не. Мен ме гонят момчета. Ти момичето ли си? Да. Защо не казваш? Не, те махна. Може ли такова нещо? Yes. Не! Застани на едно место. Стой. Благодаря, Йово. Хора, Аз го забавих това. харесайте, абонирайте канала и се абонирайте за канала на Йово. Той ми помага. И не беше нужно да ме убиваш. Абе, искам аз не те две, хайде. Прести ти време. Защо? Второ място така. Пак ще опитаме, може да ме поканиш, ако искаш, ако не ще си играм. Аз ще толкова, хайде. Така, ето, виждате, акцепт. Само някой да не влезне. Да, иначе, само някой, извинете, ако някой влезне в стаята, докато снимам. Не, защото аз го искам. Защото родителите ми го искат. И намират най-удобния начин да влезнат в стаята. Ето така.
Така, надявам се звука и качеството на звука да е хубаво. Благодаря, между другото, че ме спаси. Но от теб е го, защото то мен уби. Браво, е така, взимам кутийка и да не ми се падне нещо гадно. Сори, ама теб трябва да убия. Не беше нарочно, да знаеш. Така... Ох, много мрази, като се заклеща в бодлите. Пускам така бомба. Та пробот, мри. Мри, гад, долна мършава. Бийте се вие там, аз бягам. О, съжалявам се. Не, заради теб сега може да... Така, стой. Стой, не, ще го убия. Не можех да го убия. Имам нещо гадно да присля. Не, пак съм второ място. Ако не беше, ти щех да на първо. Нищо. Защо ако не бях аз? Ако не беше пуснал метеоритния дъжд. Добре, хора, този клип ще е в 2 части, защото стана много дълъг. Така ще се видим в следващия епизод на играта. До скоро!